И здравейте хора, аз съм Noob Undertaker. Днес ще поиграем малко Mortal Kombat X. Така. Ще се побикаме. Така. Файт. И да видим дали ще победим. А този тим винаги ще победа. Ще побия като кучета, ще пребия аз. Ще много добър на тази игра. Аз съм супер по. Никой не може да се сравнява с мене. Yes. Та песен е много хубава. Даже още. Така. Почва файта. Имаме. Знам, че много не говоря, но вече малко късничко. Трябва да викам, така че сока да волумето. Съжалявам за звука. Съжалявам за звука, понеже е малко късничко. Какво часа? 9:06. Някой хора спът. Аз снимам. Сигурно ще помисля, той си говори сам. Той идиот си говори сам. Това не. Че не искам да живея с него, не. Чувам се естествено, къде ме помисля за Ут или пък Нуп. 15 000 мечки. Той. И да знаете, това ми е първото клипче, което качвам. Така че... Не ми казвайте какво да правя. Знам какво са. Какво са. Знам какво са. Почваме света. Не знам, при вас са напълнени доста лаги. Така че клипчето нещо погледам да няма клипа лаги. Майко на този. Сега те пребиха курва.
Няма да говоря много по... Няма да говоря много по време на някои клипчета. Тук поне съм да се паря бани, иначе... Събравам, че боли. Така. Добре. Next. После като се прибера в София, не съм на сваряване, ще ви качвам по-качествени клипчета, обаче без фейскам все още. По-късно малко ще ви пусна с фейскам, но по-късно. Тъче. Сега няма да приключвам това клипче. И не забравяйте да се сабскрайбнете. Също и за Flaxman BG се сабскрайбнете. Също и за мен. Please subscribe. Много please. Така. И сега ще се сабскрайбнете за Джели. Но първо за мен. Чухте ли ме? Първо за мен се сабскрайбнете, чухте ли? Така. Трябва да чакам 5 минути. Това файт ще бъде то изи. Това е някакви думи. Няма пауър. Не е толкова силно демиджа. Сега ще пукнеш. Пукнеш като кучеле. Ти... Здравейте пак, това беше дядо ми. Сега продължаваме да го прилимига. Айо, сериозно ли така ще ме удариш с този скапан палък дрейн, да сериозно ли бе? Това беше баба ми. Тук нямам никакво спокойствие. Що бе хора, не ме оставате на мира? Що не ме оставате на мира? Yes. Няма лак да направя. Бием го. Yes. Motherfucker, yeah. Сега. Така. Мисля да изиграем един батъл на... Сериозно, много съм тъп. Сега изиграя една игра на батъл мод. Ама я се мах. Батъл мод... Да видим какво е. А да беше рандом и ми взима демидж, докато мача че раки. Така, не. Не натискай. Сериозно, това е си наистина текст, Тама шишка. Ще бием хора, може би. Не знам. Може би да, може би не. Сега ще разберем. Само да не ми свърши време. Сега. Малко остава.
Колко ме... Не, трябваше да си сменя с Скорпиона. Скорпиона. Спрашната понагла. Емпероре. Много се зле. Да знаете, утре ще кача още едно видео на Pokemon Go. Ще яка. Аз съм 15 ниво. Спойл. И утре ще се върнем джимовете. Понеже бях превзел в два джима, единия в центъра на правя баня, а другия на гейзера на се правя баня, ако го знаете. Понеже някакви буквално се казваш така, като ми превзел джима. И утре ще ходим с моите приятели да го пръскаме. Мисля, че даде лава към... Блок брейк. Бум. Бум. Помёкш. Бам! Дам съм. Кости му щупи в тялото. Колко да ми сме... Съм силен! Моя сега е по-силен. Спознаме следващото само бъде се. Така силен. По-хубаво. Той е пара, не може да го... Което е... Пак не може. Да си първи палат. Първо се да си първи палат. Първо се не дай. Окей. Съндъж. Точно сега на мейна и аз с Думблейда го килвам. Вау. Това беше... Но не знам дали ще победа с това да ти взима демидж. Той не ми прави такъв демидж, ама. 20 000! Гъвти. Значи Poisonous. Poison си вземе и още един си вземе. Как да пукна да йопта. Fuck you, Lava Kenshi. Ти си нигата. Ти си най-голямата нига на ниговата. Ниго! Да, гледай го сега се крие. Да, убиме, да. Мисля тук да приключа клипчето, понеже 15 минути ми е лимита, така че ще френтне квестен този, ако успеете. Ало. Окей, релакче. И... Чао! До утре.